някакви знания и по време на тяхното прибиване в България ние правим за част сметка става това? Те ли се плащат? Държавата нашата помага ли нещо? Държава организира, всъщност носи разноски тази наша организация Конгрес на българите в Украина. Вие поемате това нещо? Да. През 2012 година ние създадахме, по-точно реанимирахме в Одеса Одески български драматичен театър, който вече има 4 спектакла, 4 постановки и всяка година колектив участва в фестивала в Тополовград и за сега като трофеи те имат 3 награди, една от които гран-при на фестивал. Така че за тези няколко години, които минаха от 2008 година, направихме доста неща. Сега се връщам към началото на вашия въпрос. Какво стана с Световен парламент? Да. През 2008 година, когато в залата събрали се, мисля, че около 1500 души от най-различни държави и сме били запалени от идея, че има хора в България, които могат да почуят нашата проблематика. Проблематика на диаспори. Моите приятели от Румъния, които сега в студио, няма да... ще потвърдят моите думи, че проблематика на всякаква диаспора тя е различна. Да, разбира се, тя е специфична и различна. Тя е специфична, защото има миграция икономическа, има миграция историческа, има миграция културна, т.е. това е най-различният проблем. Най-малкото живеете между различни народи. Точно така. Не е едно и също. За съжаление, за тези няколко години проблематика не се промени. Нито в Украина, нито в Молдова, нито в други държави. Тоест, сега има няколко проекта, които са започнали, мисля, че от 2009 година. Това е проект на Министерство, образователно министерство Български език и култура зад граница, която подпомага неделни училища в най-различни държави. Знам, че бенефициарите на този проект те са и от САЩ, и от Франция, и от Германия, и от Украина, и от Молдова, Румъния, от най-различни държави. Дават ми сигнал, прощавайте, че влизаме в новините. Затова явно часовниците не са ни на едно и също време. Да чуем новините, след това, ако има реклами, ще продължим нататък.
Хоризонт. Часът е 14. Емисия новини. Белгийската прокуратура официално отрече появилите се тази сутрин информации в местни медии, че полицията е открила химически и взривни вещества при обиски в Брюксел. Уточнява се, че при претърсването на жилището на задържан в четвъртък и уличен в тероризъм е било намерено значително количество оръжие. Задържаният вероятно е помогнал в укриването на издирвания оцелял терорист от атентатите в Париж миналата седмица. По-рано днес в Брюксел бе обявена максимална степен на готовност за терористичен удар. Премиерът Шарл Мишел съобщи след заседание на Националния съвет по сигурността, че има данни в Белгия да се подготвят няколко едновременни удара с взривни устройства и огнестрелно оръжие. Министерството на външните работи съветва българските граждани, които планират